Здравейте с новото ревю на Android България. Днес ще хвърлим един поглед на телефон, който не е от най-висок клас, но също може да предложи доста смарт функции и то на приемливи цени. Това е LG Optimus L9. Апаратът идва с 4,7 инчов LCD дисплей с резолюция 540 по 960 пиксела. Гъстотата на пикселите е 234 ppi. За телефон от среден клас, мисля, че спокойно може да се каже, че LG Optimus L9 изглежда доста прилично. Даже трудно би се дало становище, че е от среден клас, ако не се знаеше нищо за него предварително. Изработката е от пластмаса, като капакът е с грапава мрежа. Това придава на телефона една стабилност в ръката. За допълнително удобство той е скосен отстрани, като това даже го прави да изглежда още по-тънък. В горната част ще видите предната камера и сензорът за близост, а в долната имаме основният Home бутон и двата капацитивни бутона. От лявата страна са бутоните за контрол на звука, а точно между тях има и още един допълнителен бутон, който служи за включване на функцията Quick Memo. Повече за нея може да прочетете в ревюто в блога. Отдясно имаме бутон, който служи за включване и изключване на телефона, като липсва отделен бутон за камерата. В горната част е 3,5 мм аудиожак и микрофонът, който служи за намаляване на шума, а отдолу е основният микрофон и USB порта. На гърба на L9 е 5 мегапикселовата камера, а непосредствено под нея е и светкавицата. Най-отдолу е високоговорителен. Софтуерната версия на апарата е Android 4.04, а към него прибавяме и Optimus User Interface 3.0. В L9 ще откриете много интересни функции, които придават една уникалност на телефона. Той разполага с добър вграден браузър, много възможности за свързаност, удобен бележник и задоволителна 5 мегапикселова камера. Хардуерът на L9 е сравнително на ниво. Снабден с двуядрен процесор с тактова честота от 1 ГГц и 1 ГБ RAM, апаратът лесно ще се справи с всекидневните си задължения, но при по-голямо натоварване няма да може да работи добре. Като живот на батерията може да се каже, че при нормално ползване Optimus L9 ще издържи до 2 дни. Тук, разбира се, изключваме системното играене на игри и нон-стоп гледането на клипове в интернет. Един от недостатъците му е, че не е ясно дали ще получи апдейт до по-висока версия на Android. Като изключим това, телефонът е много добър и може да предложи много на потребителите. Още повече, че като телефон от среден клас цената няма да е много висока, а минусите в него са напълно приемливи. Повече информация за телефонът може да намерите в пълното ревю, което е в нашия блог.